I taj mora bi, bratja, poradi Božjite milosti, da predstavite telata si žrtva, živa, svjata, blagogodna za Boga, na Boga, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познавате от опит каква е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Защото чрез дадената ми благодат казвам на всеки един измежду вас, който е повиден, да не мисли за себе си по-високо, отколкото трябва да мисли, но да разсъждава така, че да мисли скромно, според дела на вярата, който Бог на всеки го е разпределил. Защото както имаме много части в едно тяло, а не всички части имат същата служба, така и ние мнозина сме едно тяло Христа, а сме части, всеки от нас един на друг. И понеже имаме дарби, които се различават според дадената ни благодат, то ако имаме пророчество, нека пророкуваме съразмерно с вярата. Ако ли служение, нека прислужваме в служението, прилежаваме в служението. Ако някой поучава, нека прилежава в поучението. Ако вещава, в увещаването. Който раздава, да раздава щедро, който управлява, да управлява с усърдие, който показва милост, да я показва доброволно. Любовта да бъде нелицемерна, отвръщавайте се от злото и прилепявайте се към доброто. Обичайте се един друг с братска любов, надпреварвайте се да си отдавате един на друг почет. В усърдието бивайте нелениви, пламенни по дух, като служите на Господа. Радвайте се в надеждата, в скръб бивайте търпеливи, в молитвата постоянни. Помагайте на светиите в нуждите им, предавайте се на гостолюбие, благославите онези, които ви гонят, благославайте, а не кълнете. Радвайте се с онези, които се радват, плачете с онези, които плачат. Бъдете единомислени един към друг. Не давайте ума си на високи неща, но предавайте се на скромни неща. Не считайте себе си за мъдри. На никого не отвръщайте зло за зло. Залягайте за това, което е добро пред всички човеки. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всички човеки. Не си отмъщавайте, любезни, но дайте място на Божия гняв, защото е писано: «На мене принадлежи възмездието, аз ще сторя въздаяние», казва Господ. Но ако е гладен неприятелят ти, нахрани го, ако е жаден, напой го, защото това като правиш, ще натрупаш жар на главата му. Не се оставай да те побеждава злото, но ти побеждавай злото чрез доброто. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим ти, че тази вечер ни на вечерна молитва. Ние ти благодарим за здравето, за силите, за храната, за облеклото, за въздуха и за това топло време, за което те помолихме, ако е възможно. Дори и през зимните месеци да бъде по-топло в България, благодариме ти, че чуваш молитвите ни. Благодариме ти най-вече за това, че ти прати, Отче Святи, и прави ни Твоя Син да страда заради нас, да умре на Голгота на кръста. И Той беше верен, стоя до край. Затова те молиме, помогни на нас да стоим верни до край, да опазим вярата си и да можем да не следиме толкова преголеми обещания, които ти си дал на всички ученици, на всички човеци, които искат да станат Христови ученици, които желаят да бъдат помилвани и да наследат вечния живот. Благослови ни и помилвай ни, Господи, и сили ни давай чрез Святия Дух и чрез дарбите на Духа, разпределяй души святи дарбите си така, че да служим един на друг.
че да си помагаме един на друг и да се чувстваме, както е писано, като сродници, като братя и сестри в Христа Исуса. Молиме те, благослови това събрание. Молиме те, благослови подобни събрания тази вечер в България и в целия свят, където Твои деца се събират, за да славят името Ти, да се получават едни и други, да се насърчават. Господи, молиме Ти за Твоята благодат, без нея нищо не можем да сториме. Душе Святи, Ти ръководи това събрание. Молиме Те за всички тия, за които ще се помолиме, Господи. Молиме Те да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги изцелиш, да ги утешиш. Молиме Те за Стела, която е на операция. Господи, бъди с нея, Ти извърши операцията, хвани ръцете на лекарите, молиме Те за сестра Йонка, Господи, дай съвършено здраве, молиме Те за Ивона, за детенце, Господи, благослови, отвори утробата им, молиме Те за Кера Мария, също за детенце, отвори утробата им, Господи, на тези жени, да се радват на чада, Господи, молиме Те за Николай, на сестра Марта, който преди малко е бил в криза. Развържи, Господи, го тоя дявол, който го разиграва. Молиме Те за брат Методи и неговите две дъщери в Америка, които искат да имат собствен бизнес. Тримата да си имат свой бизнес, за да не ги лъжат. Господи, помогни им това, което желаят да бъде според Твоята воля. Молиме Те за сестра Бойка. Господи, ето тя се оплаква, че често намира, дори е намерила в хладилника си, яйца, други мърсотии по дома и Господи, тия, които влизат там и вършат тия неща, изобличи ги, защото Ти искаш и магиосниците да се покаят. Ние знаеме от словото в 19 глава от Деяния на апостолите, че дойдоха магиосниците в Ефес и изгориха книгите си пред нозете на апостолите и се покаяха и се отвърнаха от Сатана и станаха роби и слуги на Господа. Молиме Те за Петя, Господи, благослови това момиче, което се намира в тежко състояние. Ние Те молиме да я привлечеш към себе си, защото ако тя не се обърне, Ти не можеш на сила нито да я изцелиш, нито да я благословиш, нито да я спасиш. Но ние Те молиме, Господи, защото знаеме, че ако Отец привлече некого към себе си, той ще дойде при Тебе, Исусе, и затова Те молиме, Души Святи, докосни това момиче и моля Те, благослови ги. Молиме Те за брат Христо, дай мир в душата му, пази го от този гняв, за да не навреди на здравето си. Благослови Димчо и сродниците му, той пътува сега, бъди с него по пътища и Те опази го. Благослови Красимир, Господи, и опази го от лоши приятели. Молиме Те за Елия и Ели. Господи, благослови тази майка и дъщеря да живеят в мир. Молиме Те за Здравко от Ботенец, който е изпаднал в обладан от бесове и посяга и чупи и троши. Ние Те молиме, укроти духа му и смамри този бяс и дай изходен път за спасението му. Помилвай всеки от нас, Господи, помилвай ни, благослови ни и дай мир в душите ни, в домовете ни. Молиме Те за нашите близки, привлечи ги към себе си, роднините ни. Тези, които са в България, които са в чужбина, ние Те молиме за тия, които са в чужбина, за тия наши сънародници, които са в Франция, Господи, в Германия, в Америка, в Чехия, където и да се по света, пази ги и помагай. Благослови, освети това наше събрание. Господи, помилвай ни, изпълвай ни със силата си, Души Святи. Понеже си ни обещал, Отче Святи, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Изливай духа си върху домовете ни и върху нас, да усещаме Твоето присъствие. Изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни и изцелявай ни, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те и за Християн, това малко момченце на брат Пламен, внучето и изцели стомакчето му да може да се храни. Молиме Те за Кристина, молиме Те за сестра
Светанка и цели колената и молим те и за нейния Николай, разбържи го от дрогата и от цигарите. Мир дай в дома на брат Иван и стра Мария и Тервел и Йорданка. Боже, мир дай в техния дом. Благослови всеки един от нас, помилвани, дай съвършено и церение на норчето Господи, дай съвършено и царение на всеки един от нас. Благословени, помилвани с нас и в нас остани души святи. Слава, чест и поклон на името ти. Амин. Да, здраво. Този, който обладам. Значи виждаме една редица пожарни колите. На покрива има по два прожектора и тия прожектори светят. Значи това са може би 10-15 автомобила и прожекторите им светят. Ами Господ ще изпрати подкрепление, защото той има една сестра, там се грижи за него. За Николай и на тетка, вързано с въже и така има по-друга. Вързане от дрогата, а не иска да дойде тук да се молим да го развържи Господ. И за дома на, на брат Иван и на сестра Мария една дигната сабия във въздуха, сабия, така стои във въздуха. Божието Слово, с това Слово режете, отсичайте, употребявайте го. Употребявайте Божието Слово. Така, да преведем, да предадем телата си в жертва, жива, свята, благоугодна на Бога, като наше духовно служение. И не се съобразявайте с този век. Много от Апостол Яков, апостол Йоан, апостол Павел говори за това, че християните не трябва да се съобразяват с този свят. Защото този свят мрази нашия Господ Исус Христос, мрази и нас. Макар че официално църквите може да бъдат използвани като украса на политиците, ние така, ние имаме братство, равенство, свобода, обичаме всички религии и така нататък. Но истината е, че този свят ни мрази нас и Господ казва, че който обича света и който обича това, което е в света, става враг на Бога. Света, този свят има модел на обработване на хората още от детските градини. Още от детските градини там си имат модели за обработване на хората, за да служат на този свят. Ние бехме в една детска градина и нейната директорка снимахме там, нали, всичко това се качи в интернет, тя ми се обади и казва, свалете го оттам. Свалете го, защото в една детска градина са идвали там братя и са се молили за децата, и когато са научили от Министерството, са уволнили директорката на тая детска градина. Какво престъпление сме на, са направили тия братя да отидат и да се молят за дечицата. Бог да благослови тия дечица. Не може. Не може. И затова ние трябва да внимаваме и да, особено майките, родителите, бащите, да възпитават децата още от мънички, още от детските гради. Да ги учат какво трябва да правят. Какво трябва да правят? Как да предадем нашите тела в жертва жива? Ами до сега ние говорихме 3-4 пъти за това, че ние да се занимаваме с християните, не с тия, които са антихристи или други, които са. Но има християни, които са духовни християни, които са плътски християни, и на много места четеме в Словото, че плътският християнин не може да угоди Богу. Не може да угоди, защото той се води под тия тлеещите страсти в човека и оттам ето го сега Николай. Така е, вързали с дрогата и не може. Други са вързали с хазарта, не може. Трети са сексуални бесове, не могат. Ето този е вързан от дух на гняв, Здравко. Жената се грижи за него, той я бие. Али тя е наша сестра, се грижи. Той, когато се развихри, иначе когато е
дојде на себе си, молете се за мене, вярвам, моле ми се, но ето виждате, че тие такива човеци са предали телата си не на духовно, на жертва на Бога, за благоухание пред Бога, а предават телата си на лукавия, който, кой е този, който владее света. Апостол Иоанн каза, целият свят лежи в покаяние. Целият свят лежи в покаяние. Ние виждаме сега какво става в Франция с тия. И естествено, те са виновни, тия убийци. Те са убийци. Обаче Бог е казал, Бог определи за селищата и границите на народите. Но човеци така няма да има граници. И аз съм се радвал, че няма граници. Минаваме от Австрия, в Германия, от други никой не те спира. Минаваш, няма граници. Ама Бог е казал, че трябва да има граници. Защо? Той знае. Той знае защо има граници. Освен това, ако четем внимателно Библията, ще видим, че когато Израел излезна от Египет и тръгна към Близкия изток, Бог говореше на Моисей и каза, тук няма да се докосвам, защото тая земя съм я дал на потомците на Лот. Няма да имаш успех. Каквото и намага, тая земя е на Лот. То. Другата земя съм я дал на Измаил. Не минавай от там, а заобиколи тая земя, защото няма да ти я дам. Няма да ти я дам. И сега тая земя, дето е дадена там, Бог е казал, тая на Измаил, тая на Едом, тая на... какъв беха там синовете на Лот? Не може. А тая земя пък е на Израел. И сега около Израел се водят проблеми, войни, другите искат да унищожат Израел. Нема да унищожат Израел. Писано в Библията. И сега ние виждаме как ще се изпълнат писания. Ние живеем в това време. Всеки Йерусалим ще стане тежък камък и който го повдигне ще се изхиля. Всеки, който се опита да съсипе Йерусалим, ще бъде съсипан. Независимо колко е силен, колко е велик. Независимо колко е велик. Не можем да одобряваме тероризъма, но пък от друга страна не може да употребяваме и тия бомбардировки, защото аз говорих скоро с един баща му иранец, не знам майка му сирийка, не знам точно какъв е, но братовчет ми си кара колата, вика, заедно с семейството и децата, и отгоре един самолет пуска една бомба и всичко на парчета. Кажи ми сега тия европейци, това ли е вашата европейска култура? Това ли е вашата култура? Пътува си колата и они отгоре, бам, цялото семейство на парчета. Каква е културата ни? Да я наложим. И техната култура също, да я наложим. А ние виждаме християнството какво представлява. Съвсем различно. Европа се чита за, нали, християнска Европа. Ама дали е християнска? Дали е християнска? Всеки да почита ближния си, всеки да помага на ближния си. Но тук апостола ни съветва какво да правим в църквата. Всеки има дарба. И затова тук не съм съгласен с някои православни там философи, професори, казват, дарбите са докато се напише Библията. Не е така, дарбите си продължават. Дарбите са на Святия Дух и Святия Дух е в църква. И в православната църква има дарби, и в католическата има дарби, на всекъде има дарби. И Бог работи във всички църкви. Във всички църкви без изключение. Защото Неговата работа е да спасява душите на хората. Как да предадеме в жертва свята? Какво трябва да правим? Ами трябва да слушаме. Послушание, да слушаме Бога. А когато го слушаме, ще ни бъде добре. Ще имаме и мир, ще имаме и здраве, ще имаме и материални блага. Той е дал толкова много обещания. Иска от нас само да сме послушни. Само да сме послушни.
Има една заповед, която казва заповед с обещание. Почитай баща си и майка си, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Много хора не живеят дълго на земята, защото не почитат родители. Не почита. Толкова е страшно да почиташ тате, майко, да ги почиташ, да ги уважаваш. Нали, казвал съм ви този пример с Димчо и неговия брат, беха най-острени. Верно, може баща им да е такъв, ама какъвто и ще да е, той е баща. Той е баща, той може да е пиян, той може да е залян, но какъв ще да е, но ти е баща. И отидахме там, един краси, казва, ще го убия, ще влезе сега и ще го убия. Викам, как ще убиеш баща си, отидеш директно в ада, бе. Не дей ти, само да го удариш, вече заминава за. Само да го удариш. Половин час ми се разправяли добре и накрая лека по лека се укроти. И той един, че и накрая им казвам, сега, искате ли да изпълните Божията воля? Да. Жена ти краси да направи една баница, а на Димчо Гери да направи една питка, една погача, идете при баща ти, двамата синове, и му кажете, тате, съгрешихме пред Бога и пред човеците, моля те, прости ни. Съжаляваме. Не, чакай, бе. Толкова е страшно да кажеш съжалявам. Бе, съжалявам, бе, тате, съжалявам. Те се скарали вече, имала кюрми. Съжалявам. И накрая се съгласиха. Съгласиха се, отидаха, плезнали вътре, тате, съжаляваме, че се карахме сега, молиме те да ни простиш. И той се разплакал. Бе, той е баща, той ги обича, мога да се кара, мога да ги бие, ама пак ги обича. Разплакал се и казал, Димчо, на тебе колата, на тебе това, сервиза. Дам ти нова кола, на тебе ти дам сервиз, където да работи. Едно, тате, вие разбирате ли, че това Слово Божие, то си работи. Ама като се опъваме на родителите, как ще имаме Божие? Нема да имаме Божие. Същото е и това бунта против началници. Нали? Аз съм имал опаки началници и ти му говориш едно, той обратното, той ти казва още, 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 още и те товари, ако може, не може, още. И моя директор беше така, пълничък. И вика, може още, нали, правиме, примерно там, почваме от 10 електрокара, после 20, после 30, после 40, после 100, после 120, стигнахме до 120. Още може. И викам, не може. А той вика, може. Викам, другаро директор, можеш ли да скочиш 2 метра? На високо 2 метра. Човешките възможности са неограничени. Викам, ограничени са. Ограничени сме. В времето и в пространството това е една лъжа. Човешките неограничени. Можеш ли да скочиш 2 метра? Аз не мога, но Валери Брумел може. Валери Бруме беше световен шампион на висок скок. Изкача 2,20. Той може, ама един в света. Един. Ама аз не мога и ти не може. Има ограничени. Така че може да се опънеме, може да кажем едно. Въпреки това трябва да ги уважава. Началниците да се почитат и да се уважават. Защото те имат, отговарят. Те отговарят за по-големо. И сега, нали, много пъти съм казвал, има ли цар и управник, който ние да не сме го плюли? Цар или управник български. Да не сме го плюли, да не сме го критикували, да не сме го наругали. А ако аз или ти те сложа там на местото на Пленвели или на Бой, дали ще се оправиме по-добре? Нека всеки да си даде, да си отговори. Ще мога ли аз да се справя по-добре от него? Не мога. Не мога. Затова Бог е допуснал тия хора да бъдат там. А ние трябва да се молиме, нали, сега. Ама да се молиме да грабят ли. Който грабиш и си плаща, то рано или късно се плаща. То нищо не остава скрито. Но ние говориме за църквата тук. Също трябва да полагаме, всеки да счита другия за по-горен. Да се уважаваме, да се обичаме. Но
говорим, нали, истината, че ето ти е разправи тук, нали, Димчо, брат Христо, с тия уния тук, не е редно това. И аз предлагам да се върнем на едно време, не знам дали вие помните, когато Траваня сигурно помни, когато се нареждахме, е така, когато спира службата, и първия почва и се поздравява с всичките, и накрая и втория се поздравява, и така всички се поздравяваме с всички. Сега жъп, сяда на стола, пиво, излиза си, идва, слуша и бяга. А няма общение между нас. Няма общение. Защо? Защо се плаши? Защото някой ги е страх, ама някой може да е натоварен, колкото е натоварен. Да не е по-силен без от Бог. Да не е по-силен. Може би трябва да възстановим тая традиция. То е традиция. Ама това създава контакт между хора. Да се поздравяваме, да се познаваме, като се видиме, да се радваме, че сме видели роднина. Роднини, бъдете като роднини. И дарбите, ако някой пророкува, съобразно вярата, да пророкува. А някой служи, да служи с усърдие, каквото и да служи. Сега, ще кажа, ама онзи там православната църква, той не е служител. Ама тази католическата не е служител. Ама служител е, защото чете същата Библия. Верно, те си имат там готови требници и си чете за всеки случай, нали, написано какво трябва да се прочете. Ама това, което го чете, прославя Бога. Ама това, което го чете, трябва да го прави от сърце, пламенно, с дух да го прави, а не да го изпее и се, т.е. да отбие номера. Когато се върши и се пее от сърце също, грешка се прави от братята и сестрите, които закъсняват и чакат да мине хвалението, ама хвалението е служение. Хвалението е служение, ние хвалиме Бога. Много пъти по време на хвалението аз усещам Божието помазание, че слиза, когато пеем някоя песен, така от душа и от сърце. От душа и сърце ние пеем и слиза върху нас помазанието, слиза Святия Дух и ни изпълва. И затова е редно да идваме на време, защото Господ ни чака и да участваме и в хвалението. Други имат други дарби, нали? Да наставляват, да наставляват с усърдие. Всички да го правят с усърдие, да се радват. Но пак се връщам на предаването на телата. Кога ще предадем телата си в жертва жива, свята и благоугодна? Благоугодна на Бог. Не бива да преставаме да четеме Божието Слово. Да четеме, и то не по една глава. Да ни се ослажда това, което го четем. В молитвата да бъдем постоянно. Не да се молим от дъжд на ветър. Всеки ден, всеки ден, всеки Божи ден молитва. Нали, аз съм слушал свидетелства на наши сестри, са ми казвали, как лека по лека са се отклонили. Казва, ние имахме навика сутрин, като станем да се помолим. Като седнем на закуска, да се молим за храната, Бог да благослови храната. Като станем и се нахраним, да благодарим, че Бог ни е нахранил. Това правихме на обяд, това правихме вечерта и преди да си легне, имахме молитва. И това беше навик. Но тоя навик лека по лека го забравихме. И тогава дойдоха много проблеми в живота. И ние се чудиме откъде са тия проблеми. Обвиняваме съседите, обвиняваме партията, обвиняваме управниците, всички около нас обвиняваме, а вината си е в нас, защото ние отпаднахме от този навик да се молим. Да се молим, и то усърдно. А като се молим, Господ ни пази. Аз съм забелязал, че нещата, които катастрофирах няколко пъти, чупих си носа, тая сутрин не бех се помолил.
Тая сутрин, като катастрофирах, не бех се помолил. Лукавен и дебни. Той има начини да ни скълъпи нове. Но ако ние се молим, Господи, разруши плановете на дявола за мен. Благослови да нам и пази ме. Помагай ми и той ни помага и ни пази. Ако бягаме от него, лукавия само чака. И чака, защото той, другите, те са него и той и с нас има работа. И злобата му е голяма към нас. Аз съм и казал, когато паднах там, че го сънувах, един демон дойде, удари ме през краката и вика, ти ли бе, дето си написал мирния договор, ще ти дам аз на тебе един мирен договор. Той ме дебне, заради тоя мирен договор го е много яд, че хората включват мирен договор, хората и се спасяват. Каква да бъде нашата любов? Нелицемерна. Нелицемерна любов. Такава каквато трябва да бъде, защото едно нещо е любовта, друго е учтивостта, защото някои църкви учат хората, дори и цели училища имат да бъдем учтиви, любезни и това е хубаво, добре. Обаче ако вътре нема тая любов, тая любезност става, се превръща в лицемерие. Обичайте се като сродници, като брата и сестри. И в това усърдие да служите на Бога, не се отдавайте на ленност. Не дейте да бъдете лениви и мързеливи, когато трябва да отидеме на църква или когато трябва да направим едно благодеяние, да посетим някой болен или някой сиромах, да бъдем усърдни. В същото време трябва да се радваме в надеждата и да се радваме с уния, които се радват, и да скърбим с уния, които скърбят. Да бъдем и с тия, които са в скърби. А тия, които са в скърби, пък ги съветва да бъдат твърди в скърбите, да устояват в скърбите, защото тия скърби, като устояваме, ще родат плод. Господ вижда, че минаваме през скърби и през изпитания и да не се отчаваме и да не казваме Бог ни, откъде ни дадоха толкова скърби, Бог ме отхвърлял. Не те отхвърлял. Не. Исус казва, през много скърби ще влезете в Небесното царство. През много скърби. И сега, ако ви разпитам един по един, ще видим, че всеки е минал през някакви скърби, през някакви изпитания, за да бъдем изпитани. А тия скърби са един вид разораване на почвата в нас, за да може семето да падне на разорана почва и да даде добър плод. Защото ако всичко ни е наред, нали, и на такъв човек, който всичко му е наред и не е вярващ, той си каже, за какво ми е Господ всичко сигурно? Живот, изобилие, за какво ми е Господ? Но като дойдат скърбите, като дойдат проблемите, и затова ние българите казваме така, търсиме Бога само когато сме на зор, обаче той не се сърди. Той не се сърди, че тогава го търси. Но е по-добре да го търсиме и когато сме радостни. Нали, когато ни благославя, когато сме благословени. Как да се радваме с тия, които се радват и с тия, които пак да плачеме с тия, които плачат? Ами, така трябва да бъде. Така трябва да бъде с тия, които се радваме, ако ние в нас няма завист. Защото когато някои се радват или имат някакво благословение, било и духовно, и церение, и постижение духовно, или и материално, и се радват, нека и ние да се радваме с тях. Да се радваме, а не да ги укоряваме и не да им завиждаме. И ако сме истински роднини, братя и сестри, ще се радваме от сърце за това, че нашия брат расте или сестрата се укрепява или побеждава и така нататък. Бъдете единомислени,
един към друг и не давайте ума си на високи неща. Единомислени не значи да мислиме точно еднакво, защото Бог така е направил, че един дава така разсъждава, друг по друг начин разсъждава, но в крайна сметка нашите разсъждения да дойдат до Божията воля. Ние се молихме Божията воля, Боже върши. Колко е важно това, тая песен. Да се остави Бог да върши своята воля в нас. И когато каквото и да става около нас, ние да казваме, такава беше Божията воля. Това Господ го допусне. Това Господ го благодарим и ти, Господи. Но има и едно такова единомислие, когато, нали, може би сте го забелязали, когато искате да кажете на някой нещо, той ви го казва. Тогава сме на един дух. Това, което аз говоря, а той мисли, тогава сме на един дух. И това е, колко е хубаво това да бъдат хората точно такива, такива да бъдат семействата, да мислят едно и също. И кога ще мислиме едно и също? Ами когато мислиме така, както мисли Господ. Така, както мисли Божието Слово. А кога ще се научиме да мислим? Когато го четеме и то попада в сърцата ни и вече го познаваме, това Слово, и постъпваме поред Словото. Много е важно да не даваме ума си на много високи неща, но да бъдем скромни, защото Бог се противи на тия, които се изфърлят на високо и имат високо мнение за себе си. А дава благодат на тия скромни, блаженни нищите духом. Блаженни нищите по дух. Слушах едно предаване по радиото и там един писател се обади. Това не е правилно, не е правилно. Блаженни са силните духом. Силните духом, не нищите духом. Защо? Защото той си въобразява, че силните духом са блаженни, а те разчитат на себе си и на своя си дух. Защото нищите духом разчитат на Бога. И Бог побеждава вместо тях. И те са блаженни и се радват, защото победите им идват една след друга. Една след друга. Не считайте себе си за мъдри. Ние като научиме там от псалмите, от притчите, от други неща и вече мислим, че се станали като Соломон. Обаче често виждаме, че не сме много мъдри и правиме грешки. А когато човек не счита себе си за мъдър, той ще се обърне към Бога и за всяко нещо ще го пита и ще се съветва. Господи, това как да го направя? Това какво да го направя? Много хора си мислеха в моето предприятие, че аз съм много големия майстор там в това. Но аз бех един посредствен майстор, някакъв, не съм кой знае какъв майстор. Но когато трябва да направя нещо, се съветвам с Бога как да го направя. И той ми показва как да го направя и то става. И то става. Даже идваше един случай, си спомня, идва един електротехник, вика, имаше едни такива платформени електрокари, абе, няма място за едно реле, тук ела да ми покажеш. Ма дърпа ме, вик, обаче, когато някой ме кани нещо да му кажа или нещо да му направя или да му посоча, никога не съм отказвал. Отивам с молитва. Казвам, Господи, къде да го сложим и това реле? И като отидахме там, вземах релето и се подпрех с него така на таблото. Е, тук му е мястото, бе. Тук му е мястото на релето отдолу. Отгоре е пълно, нали, но отдолу имаше малко место. И така всичко е ставало, ако уповаваме на Бога и разчитаме на Бога и не се мислиме за големи професори, тогава ще разчитаме на Бога, ще се молиме и Той ще ни помага и ще ни във всяко отношение. Но когато ви питат за нещо, не бързайте да казвате, че сте много мъдри, а се помолете, Господи, кога да му отговоря? И отговора ще дойде. Нема го брат Христо,
миналия път и тук е станало, аз бех навънка, някаква джерунтия с тая жена. Той милички отвънка беше излегал и трепере целия. От такъв гняв може да получи инсулт, може да получи инфаркт, може да получи диабет, може да се разболее. Пазете се от този гняв, той не върши Божията воля. Много пъти съм ви казвал, това е пример, нали, като разбраха, че съм християн и ме подгониха директорите, и там имаше една бригада спирачна и управление, която спъваше целият процес там в контейнера и там назначиха един офицер, за да тръгне работата, той се провали. Назначиха партийния секретар на монтажа и той се провали. И тогава, освен че ме наказаха два пъти по две заповеди, за да ме намалят от 8 на 2 разряд, ме назначиха бригадир на тая бригада, която се проваля, за да се проваля и аз. Но събрали там бригадата и им казали, както провалихте Антов, както провалихте Мечев, ще провалите така и Петър Велев. Защото той е християнин. Отивам аз, те ме питат. Майсторе, ти християнин ли си? Да, християнин. Добре. Сега ще видиш как можем да работим. Целият завод научава, че аз съм християнин и че трябва да бъда провален в тая бригада. Идват хора, от които ми трябват детайли, някакви части там, от механичен цех или от инструментален цех. Идва там строгара или презиста и казва, абе чух, че си християнин. Да, ами от мене какво ти трябва? Ами викам, трябват ми от тебе щифтове, от тебе и трябва теди. Кво си от... Идвам 5 часа сутринта ги имаш. Сутринта ги имаш на... Но аз застанах, Господи, ето ме тук, виждаш какво правят с мене, спасявай ме и ми помагай. И какво стана, когато трябваше да се отчита там съревнованието, тая бригада, която беше последна в завода, се оказа сега, че е първа. И се наложи да ме награждава там с някаква златна значка на Министерство на машиностроенето, заради тия бързи успехи, но Господ благославя труда на тия хора, които повярваха, че трябва като християни да работим. Когато пък ме назначиха, ме наградиха, настръхнаха сред ти ли си най-големия професор, ти ли си най-големия майстор, ти ли си. Не съм бе, аз съм посредствен майстор. Бе. Аз съм посредствен работник. Обаче ми върви, защото Господ ми помага. Какъв Господ е? Има Господ, който ми помага. Тогава един от там партийни отговорник на монтажа, един ден дойде на при мен и по същия начин. А за къв се мислиш ти бе? Ти кой си бе? Ти къв си бе? Ти ли си най-добрият специалист тук в този завод бе? Аз си мълча и си тъна никъм нещо. Той говори, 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 накрая взема един голем чук, боен чук, удари с него, потезява и бесяваме твоето спокойствие и по пътеката, като побегна, викам, не бой се бе, чакай бе. Ето това иска Господ от нас. Мир, доколкото зависи от нас да живеем в мир. Ето това, съжалявам, че го нямаше брат Христо. Не може с гняв. Не може с гняв. С мир, спокойствие. Нека другия се гляди. Ти мълчи, ще му свършват имената. Казвал съм един пример от Корана там. Нали, Мохамед и Али му бил тъст. Вървели по една улица и ги срещат там един и почва да се кара с Мохамед и казва, ти ли бе, ти за къв се мислиш бе, какво ти си, яди къв си, ти си лъже пророк, ти си лъже учител, ти си. И Мохамед мълчи. И по едно време Мохамед се обръща го, ами ти па за къв се мислиш бе. И Али го оставя. Тръгнал си по пътя и търчи Мохамед след него. Вика, бе, защо ме остави, он не можеше да ме убие бе, къв па... Тъс ми си, къв си ми роднина. Вика, докато он не говореше и ти мълчеше, 7 ангели му запушваха устата. И так,
талман му започне гостата и ти тогава се обади. И като се обади, ангелите те оставиха и се пръснаха. Е, ако ангелите те оставиха, аз ще моля да ти помогна. Нали, вие си, това е като притча, като приказ. Когато некои се кара с тебе и ти мълчиш, ще му се свършат думите, ангел ще му запуши устата. Ама като му дадеш малко материал, той почва отново. Той почва отново да гърми. И това иска Господ от нас. От друга страна, има хора, с които и да искаш да живееш в мир, не може. Има конфликтни личности, които не може да живееш. Не може. И от теб, доколко зависи, мълчи, но те търсят повод да се препират, да се карат с теб. Търсят повод и такива са. Но какви са тия хора? Понекога тия хора са натоварени, демонично. Некои те са обладани, като този човек. Те са обладани от бесове. И затова те търсят къде да избухнат и за кого да се хванат. Имаше един инженер в 6 септември. Той всяка сутрин идваше в нашия цех. И аз го наблюдавах. И той търси да се скара с някой. И почва да се препира с някой. Да се кара. И онзи като кипне, той се усмихне, много е хидно, усмихне се и отива да си работи. А той е цял ден няма мир. Той идва натоварен и намира някой друг, за да го нервира и този дух, дето го мъчи, отиде в него и той е цял ден няма мир, а он си отиде усмихнат, отива на работа. И събирам хората и им казвам, моля ви се, не го слушайте, Бояджиев се казваш. Идва всяка сутрин и търси некой да се заеде и да се скара и той си отиде горе усмихнат, а вие цял ден. Затова внимавайте и вие с тия човеци, които може да идват в църквата и да търсят повод да се карат и да ви натоварат. Да се препираме. Доколкото зависи от нас, трябва да живеем в мир. Се вярващи, невярващи, атеисти, не знам какви, в мир. Нямаме право да им се налагаме, да ги контролираме. Те също не може да ги оставяме, те да ни контролират. Но когато виждаме, че с един човек не може да се разбереш, отстранявай се. Той на страна. Отдръпни се. И тук продължава апостола, внимавайте, не си отмъщавайте. Не си отмъщавайте, брат. И сестри. Защото пише тук отмъщението е мое, казва Господ. Отмъщението е мое. И тогава ще видите какво прави Господ, когато на вас правят зло, вие не отмъщавате, а се молите за тия хора. Когато обаче възникне някакъв спор или гняв, този, който на ранения му е по-лесно да установи мост с този, който го е наранил, отколкото оня, който е наранил. Защото оня, който е наранил, дявола го държи в гордост и ти си прав, ти си прав, ти не трябва сега. И така, ще ви кажа един пример, пак така, където работех. Една вечер ни беше, преди да се разделим, един от работници, като се разбика се срещу мене, крещи, вика, нищо не съм му направил, обаче той вика, ти за къв се миш ли, бе, ти къв си, бе, ти личинай, вика, креща, вика, креща. На другия ден отивам на работа и се чуда, защо? И си мисля, аз съм му дал повод. Обаче той седи на тезяпа с една от така и пуфти, и гледа настърни. Идах при него и викам, Енчо, абе извинявай, вчера съм ти дал някакъв повод да ми се караш. Какво съм ти разсърдил, какво съм ти дал повод? Той вика, не бе, не бе, аз не знам какво ми стана, бе, извинявай бе, извинявай бе, извинявай. Извинявай. Разбирате, някой път дявола ни кара да се скараме с някой брат и някоя сестра и после той търка ръце, а така. Карайте се, разделете се, мразете се, не си обръщате внимание. А колко е лесно да кажеш, съжалявам, извинявай, може би съм ти дал повод.
Защо се скарахме? Дай да живееме като брати и сестри. Защото от такива препирни, от такива, знаете, има една песен. Невнимателните думи, колко малко и да са, вършат пакости големи. Невнимателни думи. Една дума невнима може да раздели приятели, да раздели роднини, да раздели, нали, семейства. Непредпазените. Моля? Непредпазените думи. Непредпазените думи вършат пакости големи. Така и ние да внимаваме, когато бързаме да изобличаваме и да се правиме на големи пророци, но ако Господ ни говори нещо и ни каже, трябва да го кажем до другия, защото после отговаряме. Знаете какво е казал Господ на Езекиил? Оставихте за страх. И ако ти видиш, че има опасност за някой човек и ти не го предупредиш, той ще умре заради греховете си. Но кръвта му ще изискам от душата ти, защото ти не го предупреди. Ти не го предупреди. И когато има такова откровение, нали, аз съм имал такива откровения, иди кажи на еди кой си, че ако не се покаже, ще умре. И той се развика, крещи, вика и умре. Обаче аз съм избавил душата. Ако не бех му казал, не бех го предупредил, той пак щеше да си отиде заради греховете си, защото е извършил убийство там, някакви убийства. Но аз съм избавил душата си. А има и такива, където като го предупредиш, той се стресне, събуди се, такъв е и Димчо, който имаше едно предупреждение, предупреди Димчо, че ще катастрофира. Аз му се обаждам чак 3 часа и той викаме, аз катастрофира. Преди половин час катастрофира. Обаче след това дойде друго предупреждение. Ако не се махне от там, не излезе от там, виждам в сън, сънувам, че имаха, дойдоха тук едни мисионери от Русия, не от Украина, една монахиня и един свещеник. Се оказва, че те са фалшиви, лъжливи и подмамват, особено младите хора там. И ги лъжат и, за съжаление, намериха се тук големи банкери, които ги финансираха, може да помагат на децата, на младежите. Аз имах един сън, ония, които останат при тях, или ще останат трайни инвалиди, или ще умрат. И аз съм свидетел на, брат Тодор знае, на Елена мъжей. Остана там и умря. Пепи, нашия дето се моли, ми остана инвалид. Той продължи там. И Димчо ходеше там, и аз я сънувам тая Мария, че го е вързала с едно въже стоманено и го влачи така той, нали, за крака и го влачи, го закара на магистралата и го остави там и избега. Отдолу идва един автобус. И аз тичам, викам, Димчо, бягай! Казах му и той се махнал там, нали, имаше и телефона. А това изтри от телефона, никакви връзки с нея и се избави, иначе можеше и той да остане, защото тя проповядва друго учение. Оказва се, че тя е такава окултистка. В неделя я нема никъде. Излиза от тялото и ходи некъде. И се занимават магиосност. А монахиня, и като дойдоха у нас, дойдоха у нас, да, аз ги извиках дома у нас, тоя свещеника се напил, викам, какъв свещеник ти мириш и целия на вино и на такова. Еми, понеже с Петър Велев си имам разговор за кураж, реших да пина малко. Какъв кураж? Я кажете, какво проповядвате вие? Какви богове говорите вие? Четириединен Бог. Четириединен Бог. Бог Отец, Бог Майка, Бог Син и Бог Святия Дух. Ерес! Ерес! И слава на Бога, че Господ подейства. Нали, аз винаги съм бил малко така към журналистите, нали, съм слушал и такива изказвания, нали, че
за проблемите в България има 4 категории хора, които ако, както казваше и той Александър Йорданов, ги арестуваме там в стадиона и ги храним с пасти и изпечени агнета, България се оправи. Нали, това съм го слушал. Нали, това са артистите, журналистите, комунистите и още ни беха. Още ни беха, забравял съм. Обаче тия журналисти, сега виждам, че не е така. Тия журналисти я разкриха, тая Петър и Пьотър и Мария, ходиха в Украина и се оказа, че там това е сатанинско сборище. Там един епископ бяха завъдили. Моля? Един го наричаха епископ. Григор. Георги. Да. А какъв епископ? В Украина, където пращаха момичетата при него. И избират от тук млади момичета да забременяват от него. Той е епископ. Те ще ли да се спасят като забременяват? Като забременяват от него. Но браво на тия наши журналисти с скрити камери успяха да ги снимат. Има си църква, той си проповядва, нали? Говори за Бога, за четириединния Бог. И като свърши службата, излизат с една врата и вътре в басейн, нали, влизат отдолу в един басейн, мъже, жени, всичко си съвличат голо и бух в басейн. Снимали си как голи скачат в басейн. И тогава, като го поснаха това по телевизията, изметоха ги и си отидах. Разбирате ли какви лъже Христи може да срещне ви по пътя? И така, отношението ни към враговете. Ако е гладен, нахрани го. Ако е жаден, напой го. Като правиш това, ще струпаш жар на главата му. Не, че той е жар на главата му, ще го запали да го изгори, но ще дойде жар от Бога, той човек да се стресне, да се опомни, да се свести и да се обърне към Бога. Побеждавай злото с добро. Не може да се побеждава зло с зло. Сега има коментари за тия събития във Франция. Сега французите ожесточено бомбардира там Исламска държава. Техните леци са озлобени и пърлят бомби, и трепат, и разрушават, където видят, това няма да оправи нещата. Оние още повече се озлобат. Съсипай злото с добро. С добро. Не можем да им се месиме, но това е моето мнение. Не задължавам никого, но Бог казва. Бог определи за селищата и границите на народите. Човеците казаха, няма да има народ, такова граница. Сега ще има Съветски съюз, сега па Европейски съюз, Европейски Съединени щати. И са направили план да има такива 5 такива щати и после да стане една държава с един цар, един господар, антихриста. Може би ще дойде и това време, защото е писано, че ще стане. За съжаление, израелтяните не... Почват да връщат граничния контрол. Почват да връщат... Еми ще го връщат, защото Господ е казал, че тая държава тук трябва да бъде за българите. Един журналист на времето, много възрастен човек, казва, когато българите окупираха Беломорието, той е писал някаква статия и е цитирал точно тия стихове. Бог определи за селищата и границите на народите. И в тази статия е писал, че Беломорието не е българско и ще ни изгонат оттам. И за тая работа, по това време, нали, царското време, са го уволнили и са го засели в едно село Ихтиманско, вика, и аз там трябваше сада картофи да издържам семейство, има дъщеря и жена. Но дойде време, когато ни изгоних от Беломорието и аз ги намерих тия, дето ме уволних, викам, казах ли ви? Бог е определил границите и заселищата на народа. Това е положение. И постоянно човеците се борят там сега, да вземат Яма. Нема да вземете Яруса. Вече край.
Който повдигне Йерусалим, ще се изчиляви. Кой ще да е? Какъв ще да е? Който ще да е? И сега оправдават, нали? Тия и уния. Ще има такива неща, защото вече Франция е във война. Не ги оправдавам тия камикадзета, защото това е па най-големата глупост, нали? Ще се гръмнеш да убиеш няколко души и Аллах ще ти приготви там харем. Ще го видиш харема в ада. Това е истината, ти трябва да го знаят. Не може. В Корана е писано там. Десете Божи да Муса. Муса е Мойсей. Не убивай! Не убивай! Къде си тръгнал? Нарушаваш Божия заповед. Има наистина, и аз си чуда за това нещо, че е допуснато. Има такива стихове в Стария Завет, където ако обичният ти приятел или жена, или сестра, или майка, или баща ти каже, откажи се от Господа своя Бог. Откажи се! Да не го пожалиш. Пръв ти да хвърлиш камъка върху него. Това е нарушение на Божия заповед, нали, една от Божията заповед. Но така е Стария Завет. Абе жестокост. Прелюбодеец, ако го хванат, или прелюбодейка, баща и да е изведе на края на града и пръв той да хвърли камък върху нея и да бъде убита. И вие знаете от Евангелията, когато доведаха там една жена, хваната в прелюбодейство. Учителю, Моисей е казал такива да ги убиваме с камъни. Ти какво казваш? Който от вас е безгрешен, той пръв да хвърли камъка. Обаче, какво се оказа? Че няма такъв. Почнаха да пускат камъни. Но е интересно, защо само жената? Къде е мъжа? Тя не е прелюбодействала сама. Къде е мъжа? А мъжа сигурно е един от тия, дето искат да пърлят камъни. Има една история, нали, доколко е верна. Съм чел житията на светиите в разширените жития там за един монах, който Бог го употребявал и те му скълъпили някакъв номер, някаква проститутка забременяла и го съди и го карват в съда. Тя е родила детето вече. И съдята го съди и го пита, ти ли си бащата на това дете? Той казва ми да попитаме детето. Как ще питаме детето? Той е бебе. Това е Ефрем Сирин. Кой? Ефрем Сирин. Ти ли си? И детето казало, не, не съм. Другия е Ефрем, който е домакин на църква. Ами, стават такива чудеса. Може да ни обвиняват в несъществуващи грехове. Бог ще ни защити, ако съвестта ни е чиста. Има и чиста съвест, казва Писанието, и Бог ще бъде твой защитник. Бог ще бъде твой защитник. Той ще те защити. И така не се оставай да те победи злото. Какво значи това? Не се оставай да се озлобиш и да решиш да отмъщаваш. Не се оставай. Не се оставай да кълнеш. Не се оставай. Ма какво да правя сега, Бойко ми се обажда? Намирам яйца дома. Абе, служи ли са яйце в хладилника ми? Нямам аз яйца в хладилника. Марсоти сипат. Същата работа беше и при мене. На село, като си отида, отварям вратата и там закрепям на вратата едно яйце. То не може там кокошката да го закрепи. Ама имало белки и не знам какви и те ги криели там. Добре, криели. Имам такива, от копички съм си събрал да си правя раса. Взимам копичките, вътре яйце. В два легена, един в друг сложени, такива пластове, взимам тръми легена, вътре яйце. Отиваме там една група, бехме християни на село, викам я, от тая панела какво прави там на леглото ми? Обикновено си застилам леглото, панелите, там дрехте са на друго. И го викам на Димчо. Димчо, дай ми панелата, бе. И той я дигна, оп, от нея падна едно яйце. Какво е това? Животните ли ги занеси?
взимам го и от товара. Дявола е, пази си там яйцата. Носят ги в гробищата, заравят ги там под 48 часа, кълнат, да умре Петър Велев. Еми, Петър Велев не убие. Нема да стане. Какво да правя с тия хора? Какво? Магиосници. Трябва да им се говори. Хора, попомнете се, свестете се, ще горите в ада. Могат ли да правят чудеса? Могат. Могат, правят го. Могат, защото знаете Моисей. Хвърли тоягата, стана на змия. Они я хвърлиха тоя и те страха. Правят чудеса. Чрез кого? Чрез Сатана. Но те се лъжат и си въобразяват, че чрез Бога или чрез извънземните, които им помагат там. За съжаление, професор Филип по този ден говори по телевизията. Професор Филип от БАН, Българска академия на науки, там служи. На Гриша Филипов сина. Сина на Гриша Филип. Да, сина. Вика, и в Библията пише за извънземни, бе. Библията го пише. И какво пише, това водещ ще го пита. Какво пише Библията? Да създадем човека по наш образ и подобие. По образ на извънземните. И той си го верва. И това е професор. Какво да ги прави? Нема извънземни, има поднебесни. Има поднебесни. Има сили, които воюват, нали, на времето. Се случи така, че аз изобличих там публично един човек. И той пък взема, че се разболя, умря. И аз се чувствах виновен, че от това изобличение той може да е получен инфаркт и да умря. И се чувствах много виновен. Обаче сънувам, че съм на село и дойдоха отгоре двама ангели. И единият ангел беше с превързана лява ръка. Превързана ръка. И той казва: войната, която вие водите долу на земята, ние водиме на небето. Ето, и аз съм ранен. Не се притеснявай, този човек беше се вмъкнал, той беше слуга на Сатана и беше се вмъкнал в църквата. Това, че го изобличи, не считай, че си виновен. И така се освободих от това чувство за вина, че като съм го изобличил, той може да се... Нали, да е, да му е прилушало и да си отишъл. Война се води духовна по Вселената. Води се война. Добре, нека да запомниме това. Много ценни напътствия ни дава апостол Павел тук, чрез посланието в Римляните. Много пъти се говорили, че то се отнася и за българите, и за китайците. Така любовта да тържествува в църквата. Нека всеки да прави нещо за тържествуването на любовта в църквата, да се освободим от тая подозрителност. Сега тук я нема. На една сестра весела, цялата църква беше разтръхнала срещу нея. Може да си има проблем, може да се занимава нещо. Тя говорила и пред мен, али, аз съм такава, аз съм инаква. Сега се сърди, като някои сестри казва, ти си магиосник. Но напоследък я наблюдавам, че се променя. Променя се, отношението и стана друго към хората. Идва тук, носи една дрешка, да се молим и за майка ми. Какво да се молим? Майка ми е болна. Да се молим, молете се, помажи тая дрешка. Нещата, хората се променят. Каквито и да са, може и да са натоварени, може и да има нещо, на нещо, което да ги тормози. Ако сме внимателни и с добро, можем да победим това зло. Като уповаваме, че нищо лошо няма да ни се случи, ако Господ е с нас и в нас. И в нас, какво ще стане? Нищо. Нищо. Ето, аз съм свидетел. Нали? Казвал съм много път. Една магиосница там от Мирково беше казала в църквата: Петър Велев ще го унищожа. Вие ще видите какво ще стане с него. И аз сънувам сън, че идва един
грозен, страшен човек и казва: аз съм магьоснически дух и съм пратен да те мъча. Кой ти изпрати? Магьосницата Мария от Мирпол. Аре, почне да ме мъчиш. Той вика: страх ме. Защо те е страх? Държиш нещо в ръката. Погледнах, държа един параш такъв, дето се вади. Казах така, като казах така, отиди си. Тя се разболя, ослепя и си отиде. Петър Велев не можа да го урищи. Ще видите как ще го урищужа. Ма нема да ме урищи. Защо? Защото Господ ни паси, бе, не се бойте от тия магиосни. Не се бойте. А задачата на магиосника е да те оплаши, да те стресне. Да те оплаши. За съжаление, много случаи има такива. Знаете, тук един ставри идваше от Варна. От Варна две момчета имаше и момчетата почват да припадат. Носи им шапките, тук ние се молим на шапките, помазваме, те се оправят. Айде, после пак се влушава. И накрая балдъзата му е изповядала, че прави магии. Прави магии на него, на ставри, да умре. Обаче магиите пащат децата. Защото е по-слаб. Него не го паща, вика, децата ги паща. А те са и племените. И какви са тия хора? Да желая злото на племениците, на децата, на сестра. Но това е положението. Дай Божи, тя да се е покаяла. Но щом го е изповедала, вярвам, че се е покаяла. Не се оставайте да ви побеждава злото. Побеждавайте злото чрез доброто. Така да завършим. Сега ще се молим. Ние се молихме за тия хора, които така ми се обадиха. Те ми се сърдат някои. Абе, немаме в списъка мене, немаме в списъка дъщеря ми, сина ми. Ма тия списъци са последните списъци, които ми се обаждат, аз ги записвам. Ивана за дете, Клара Мария за дете, Николай и Марта, Йонка за освобождение, Методи и дъщерите му за работата му, Бойка за защита от магьосници, Петя Господ да я привлече към себе си. Нека се молим и за това дете. Много е темирушка, притеснена, но и то е много упорито. Живота си е мой, ще го живея както си искам. Това е казала на майка си. И като казва тая дума, почва да припада. От епилептични, пети път припада. Отделиха я в друг апартамент с темирушка. Не е добре. И аз се моля за нея. И виждам във видение едно дърво и до дървото, така срещу мене от лявата страна, както е дървото, тук изкопана една дупка и се вижда отдолу пещера и коните са в пещерата, не са в земята. Нема основа, нема клони откъдето да случи. Моля? Корени. Корени има, но корените са във въздух. Нема земя, от която корените да смучат. Така че да се молим и за тая. Така, майка и казва, каквото и казва, тя обратно. Ами викам това, което искаш да й кажеш, го кажи обратно, а тя да го направи. Това е. Живота си е мой, ще го живея както си искам. Това е нейната декларация. И след тая декларация почава да припада. Аз съм свидетел, аз съм сигурен, че това е демон. Това е демон, който я напада и я мъчи. Но за да дойде този демон, има нещо. Има някакъв грях против Бога. И за такива душички Господ е умрял. Аз изпомням, гледах някакъв диск за едно обладано такова момиче, което го носят на ръце и то вика, крещи, псува, хули Бога! Като го занесеха пред амвона, до се помолиха и то дойде на себе си, свести се, опомни се. Къде съм? Значи това са бесовете, които хулят. Това не е самия човек.
Това са бесовете в нея, които хулят. Така че не трябва никой да съдиме, да обвинявам. Казвайте вашите проблеми. Кажи страва. Имам проблем с сърцето. Твоето сърце. Сърцето имам проблем. Там се подуват краката. От краката може би отичат от сърцето. От сърцето. На мен също ми отекоха краката преди една седмица и се обадих там на моята лична лекарка. Нали, имах проблеми с това и сега имам малко проблеми с това равновесието. И ми надаваха 13 вида лекарства. Към аз, ако ги пия тия лекарства, аз се отрох. И почнах да пия някои от тия лекарства. Това е за това, е това. И викам, на духа ми за краката. Ами спирай това, това, това. Спирай ги, спирай ги, краката се оправи. Колко помага, толкова вижте какво прави. Викам, махай го това. Затова трябва, не ги отричаме лекарите, не ги, нали, не казваме, знаеме, че вършат операции, грижат се хората. Но освен, че се грижат, всеки ден пред тях имат дистрибутори, които, за съжаление, им предлагат това, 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 това. И като отидеш на един лекар, той ти изпише 3-4 лекарства. Отидеш при други, той 3-4. При трети, той 3-4. И се чудиш какво да правиш. А всяко лекарство, всяко лекарство има по един ферман. Такъв. И там пише, уврежда това, това, това уврежда, това уврежда. И като се панеме и се вържеме на тия лекарства и разчитаме на лекарствата и не разчитаме на Бога и казваме това. Верно, пише в Библията, Бог даде лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Благоразумен човек, няма да пренебрегне билците, тревите. Но да се разчита само на тревите и без да се разчита на Бога, ще изгрешим и се объркам. Освен това ви предупреждавам, нали, че бех предупреден насаме. Последно време медицинските групи на даровистите и окултистите ще бъдат употребени от черния Карл. Черния Карл е дявол. Затова не тичайте при тия наредби за ястия, тия диети, които предлагат окултисти и даровисти, защото ще ви замотая лукавите. Съветвайте с личния лекар, съветвайте с лекара. Но, нали, искам да ви кажа това, не че имам нещо против медицината, но един от моите деди, дедо Никола, идва тук на лекар, изписват му лекарства, един куп лекарства, той си отидва на село, дедо ще дойде след 3 месеца на контролен преглед. Идва той тук, казва, доктора му казва, как си? Ми по-добре съм. Я да видим това, гледа го, правят му изследване, взимат му кръв, изследване. Ей, дедо, браво бе, видели какво стана с лекар, как помогнаха лекарства? Кой бе докторе? Ма ти дето и ги изписа. Аз не съм ги пил. Аз не съм ги пил, бе. Там на лавицата ги оставих. Е, как не си? Ама не съм, бе. И така, по някой път помагат. Не казваме, нали, толкова пари се фърлят тия. Какви каси има, само с това се разправят. Да. Но и те, на друго место казва, понекога има избавление и от ръцете на лекара, помощ от, защото и него Бог го е сътворил. Бог го е сътворил и него. Но нашия лекар е Господ Исус Христос и ние трябва да разчитаме преди всичко на него. Дори и чрез лекара да дойде, али подобрението да кажем, благодаря ти Господ. Благодаря. Добре, друг, нужда друга има? Няма. Добре. Аз няколко неща да споделя. Да, излез напред, лапо, да те чуят хора. Едното е, че тук
последните месеци, може би от тази година и от миналата, няколко пъти чувам от различни хора, че съм бил умрял. Сега до някъде повлияни, може би от това, че преди мен имаше един служител там в общината, който почина и след мен също. А същото име да не носиш? Не, не, не. Различни са. Обаче, седно. И ме срещат хора и викат, ама ти, ама ти си... Вифли? Викам, побожете, но така се случва, че още съм жив. И тогава научавам за това, че си раз... някой им казва така. Това е едното нещо. Другото, че се случи, срещнах един човек, който нещо взимаше от едни мебели, които сложени така до кофта. И аз се опитах да разговарям с него. Той така остро реагира първоначално, но в смисъл, че казах да не ги чупи, че някой може да ги използва цели, нали, да свършат някаква полезна работа. След което там се случи така, че той получи малко храна. Видя се, че не му е добро положение. Не е добре. Получи малко храна и той казва, Господ ме зашлеви с добро. Това му беше така оценката. Показва се, че има отношение някакво към Бога. След това пък срещнах един човек от един магазин, който аз стоявах там за част, за технически неща и се смущавам много, защото той реши, че трябва да похвали Майката Божия, Господ Исус Христос също. И аз се възпротивих, но някак си, не знам, прекъсна се разговора, нещо го извикаха, той бил собственик на магазина с голямо самочувствие, така човек. Остана това така във въздуха. И понеже говорихме за магиосниците, дали се намира някой, който да каже и по-общо така на такъв тип хора и на дори тия от ислямска държава или джихадисти, няма да отидете в рая. Правите си зло на себе си и на близките си. Правите зло. Ама той ги лъжи дело. Да. Че ама... те са негови, че те са на Бога служители. Да. Това ги лъжи. Те са негови служители, ама, защото той се възвеличава и се брои за сам себе си. За... И така ги мотаят. Равен на Бога. Ама трябва да им казваме това. Казвам го така, като пожелание. Е, кой да ни чуе. Като пожелание. Както на магиосници да им казваме, опомнете се и мислете за себе си и за собственото си спасение. Така и на тия. Защото основният проблем си мисля, че е този. Наистина с зло и с война срещу тях няма да се оправи. Няма да се получи. Временно нещо може да се получи. Както с Бил Ладен. Търсиха го, търсиха. Голям взор не могат да намерят един човек. Както и да е. Намериха го, намерили го били, убили го били. Така. А не се решиха нещата с това. Не се свърши с предлога. Да. Продължава. Да. И тук по същия начин, ние имаме задължението, така си мисля, където можем. И така в сайт и на друго място, когато се говори, когато става. Защо и управници, пък и други, и духовници, що не го казват това на всеослушание? Е, тия хора, опомнете се хора, няма да отидете в рая по този начин. Еми, казваме. И ние няма да отидем в рая, като ги преследваме тях. Вярно е, че са престъпници. Това е номера на дело. Едно е да се избива. Вярно е, че са престъпници. Ама ние с оръжие да ги преследваме няма. А кой им даде калашници? Е, да. Кой ги произведе калашници? Ние. И сега, коментарите са такива най-различни. Има това, ама това. Тук там, понеже слушам разни коментари,
се намира некој човек каже, нема да стане со зло. Ма каве, те треба да бъдат смазани, да бъдат уничтожени. Нема да стане. Нема да стане. Ще бъдат унищожени човеците, ама дявола чрез оръжие няма да го унищожи. Ще си намери други служители. Има една френска пословица, дето Ленин я употребил на Брестския мир. Най-лошия мир е под френска пословица. Най-лошия мир е по-добър от най-добрата война. Това е френска пословица. Обаче сега те са настроени, сега ще увеличат там атаките, ще избиват, те ще се увеличат, тия ще взривяват и какво става? Може ли аз? Кажи, брат. И аз мислях и си много прав, брато, че и аз мислях, че тази война, тези неща, които е правил, просто са на пусто, грешна посока. Трябва да се работи идеологически сред тия хора, те са заблудени. Ти не можеш да дадеш живот, единствено Бог може да даде живот. Ти унищожаваш този живот и отиваш за награда при Бога. Това е най-глупост, която не се пресима с нормалното човешко разбиране. И там трябва да се работи, но... А от друга страна, пак кой им дава? Защо им подрежда там за оръжие? Нефта. За нефта. И това е. И идеологически да пуснат хора, които да им обяснят, че това е една заблуда. Не, че така с оръжие нищо няма това. И всичко това е резултат на тази редакция френска, които се изгавиха с оръжие. Не, не, не. И сега всички мълчат. Това е някаква част от проблема. Не е целият проблем. На всичко е това. Оттам се тръгна. Обществото е съгласно с този лицемерен и как да кажа, ироничен подход. Това е част от проблема. Те излязоха и казаха, много от хората казаха, ние сме, как беше името на редакция? Свободни. Ама ние не сме. И аз не съм такъв там. Как се нарича това? Какъв веха ти е? Шарлови. Шарли. Шарли. Ма не съм Шарли. Откъде на къде ще се занимаваш с карикатури и с... Аз не съм, не се съгласявам с тях. Не се приемам, че съм такъв да се гавам. Брат Петър знае и е виждал едни карикатури на Святия Троичен Бог. Те си позволяват да карикатурят Бога. И то по един, би казал, утвърдителен начин. Ама това е света. Не съм, но това беше лицемерие, за да унижат редакцията на този вестник. Аз ще е духовна. Вижте сега, крие се от обществото, от тоя. Но ако се разровите, ще видите откъде дойде омразата в Германия. Германия е имало едно списание, като Шарли, Берлин, което се е казвало Нов ред. Нов ред на земята. В това списание е имало 40 художници евреи. И още 40 германци, поляци, англичани, най-какви. И са се занимавали с подигравки по адрес на вярата на германците. Подигравки с Исус Христос, с Дева Мария, по същия начин, както тия Шарли. Това списание е настроило германците против евреите. И се явява един такъв, който малко е натоварен, и обединява това настроение и резултата е страшен. Сега робят по същия начин, върват по същите стъпки. И кого обслужват? Обслужват антихрист. Какво е това? Братство, равенство и свобода. Ако искаш равенство и братство на брат ти, вярата няма да се гавриш с вярата. Тие хора така вярват. Поколкото знам, така малко от история се рових, когато трябваше да напиша големите заблуди,
И тия арабите и Мохамед и там Измаил са дошли от павликяните. Една християни, които са били, така се нарича на името апостол Павел. Да. И фактически павликяните са изпълнявали точно Божието Слово. Изпълнявали се така, както е писано в Деяния на апостоли. Обаче явно и са се отклонили, понеже и сам апостол Павел казва, Павел ли се разпъна за вас? Та едни казват Аполос, другите са нали, Кифови, други Павлови. И те беха Павлови. Но Византийската империя ги е унищожила. Имало е цяла държава павликяни. На това място се раждат измалтяните. Не измалтяните, те са си от Измаил, но и се раждат мохамедани. Мохамед там в павликяните и той взима от Стария Завет, от Библията, взима неща от Новия Завет и негови откровения, както той казва, че му е говорил там ангел в пустинята, молил се и му говорил ангел в пустинята. Ама апостол Павел казва, дори ангел от небето, ако дойде и ви говори нещо по-различно, нещо по-друго, да бъде анатем. И такъв ангел му е говорил на него, че трябва с огън и меч да се изтребат тия византийци там и християните. И така се създава тая. Много оставете ги тия хора. И те наистина искат световно господство. А кой не иска световно? Комунистите не искаха ли свободно? Когато влезнаха в Афганистан, какво стана? Аз помна Брежнев какво каза. Попитаха Брежнев. Защо наплезнахте в Афганистан? Той каза, революционният процес в света се развива нормално. Афганистан ще стане комунистическа страна. Стана ли? Но няма да стане на сила. Няма да стане. Ни комунистическа, ни демократическа. Не става така. За огън и меч. Няма. Ние трябва да говорим за мира, ма мир и в Израел, мир и в те са братовчеди, те са братовчеди, те са от един баща, Авраам. Те са от Сим, те са семити. И арабите, и евреите са семити. Но когато се говори да се гонат евреите, антисемитизъм. Когато се говори да се гонат арабите, няма антисемитизъм. И що така, нали те са семити? И тия семити, и ония семити. Едните им дават оръжие от тука, ония им дават оръжие от тука, трепайте се, а па ние трупаме пари от оръжие. За съжаление, нали, скоро там чух един, кой ще спечели от тая война? Ами най-много вика ще спечелят руснаци, след това американците и малко и ние българите ще спечелим. Какво ще спечелим? Омраза. Нема да спечелим. Аз бех в Египет, казвам ми, араби, човеци, със същите проблеми като нас, със същите чувства, имат семейства, имат деца, имат... Абе, защо воювате вие там? Защо мразите евреите? Абе, кой ги мрази евреите? Ма що воюват? Ама ти какво говориш? Викаме, товарате на камионите и айде там, отивай. Същото, моя вуйчо си спомни, тогава ми е разказал, когато вика, нали, българите са били на гръцката или там, сръбската граница, и романците са дошли до София. Цяло село на България, в Камарци имало романци и тия нашите, като се дърпнат там от сръбската граница, от гръцката граница, като ги подгонат и казва, като отидаха, натовариха ни там и на... трябва да минаваме Дунав. Там един търнски полк не искат да минат барата, вика, нечеме да минеме барата. И се разбунтува, почнаха да гърмат, да стрелят, дойдоха други военни там, изкараха, вика, 10 души от тия, дето се организирали бунта, не искат да минат барата. Изкараха ги на брега на Дунава, разстреляха ги, вика, и после ги пита други, ще минете ли барата? Те мълчат. Натовариха ги на понтоните и ги прекараха в Румъния, та чак стигнахме до Русия. Кой те пита? Кой те пита? Сега той
покойния мой Вуйчо, 5 години е воювал. 5 години с турци, с гърци, с сърби, с романци. И отива в Министерство на отбраната да му дадат дали, документ за пенсия, да му достигат там 3-4 години. И тия нашите другари му казали, не можеш ти да дадем такава дума, защото ти си воювал за царя. Цар Борис да ти даде такъв документ. И той толкова се притесни, разболя се човек. Абе аз съм си дал живота за България, ранявам съм толкова пъти, вика, и накрая ми каза, ами цар Борис. Те не служат за България. А? Те началници не служат на България, за това не са... Ама те не служат на България, за това той се е бил за България, а ония не служат там на България. Ти, вика, се е бил за царя. И това е благодарността, нали, на това. Но ние християните трябва да не взимаме страна, защото сега ние ще се настроиме с тия, така и ще кажем, а бе, тия французи имат такава армия, бе, да ги смачкат там, бе, да ми пърлят една атомна бомба и ще мокнат. Не може това да го казва християнин. Не може да го одобрява. Не бива да го одобрява. Но те си знаят, когато японците съсипаха Пърл Харбър, техния главнокомандващ, ако сте гледали филма Пърл Харбър, каза: сега ние запалихме страшна омраза в американския народ. Страшна омраза. И тая омраза им докара атомните бомби. Така че тая омраза на... Какво? Това, което правят във Франция, французите ще ги намразят арабите. А във Франция пламе знае, колко пълно е с арабите. Алжирци, мароканци, всяки. Какво да правим ние? Да се молиме за мир в целия свят. Господи, вразуми ги тия управници на Франция и на исламска държава там да престанат да мечтаят за световно господство. Намеси се, Боже, ако е волята ти. Защото понякога Господ ги допуска тия неща. Царете и управниците мислят за войни. Мислят суетни неща. Това са думи на Исус. Царете и управниците на народите мислят за суетни неща и за войни. Добре, да се молиме, пак закъсняхме. Да? Аз рекол, че отива на операция. Некво жълто тяло се спукало, че към, че сега дъня са служили, оперирали се и ця е във болната. А че оперираме, де? Оперираме. Да, оперираме. А покорнатът е сериале или не покорна? Добричка, да. Добричка. Тя е много добричка, да. Да няма осложнения. Да няма никакво осложнение след тази операция. И това операция все пак... Добре. Да се изправим и да се молим. Кажи се. Ами аз се моля за... за... сестра Здравка да се говори. Тя ми предава нейната молба за нейното здраве. Добре. Знаете, че при 23 години е била оперирана. Сестра Здравка. Добре, добре, Бойки, за Твоето здраве. Господи, прости ни, че се отклонихме от Словото Ти, но това са събития, които стават в този свят. И ние не бива да заставаме на мнението на този свят, защото Той си моделира хората така, както иска лукавия. Хората от този свят да бъдат по негов образ и подобие, да се учат да убиват, колкото повече избият, толкова по-добри ще бъдат, а това е образа на дявола. Твоя образ е образ на мир. Ти дойде на тая земя, Исусе, за да донесеш мир между човеците, но човеците не те познаха. Ние те молим, Господи, за цяла Франция, да настане мир във Франция,
и тия самоубийци, да помогнеш на френското правителство, на френските вътрешни сили да разкриват самоубийците. Но в същото време да вразумиш управниците на Франция, да не сипат смъртоносни бомби и оръжие върху арабските страни, но да намерят начин да разговарят и да намерят начин да се разберат като човеци. Молиме те, Господи, да ни благословиш и нас грешните и да ни пазиш, да не взимаме страна, защото много лесно може да се подплъзнем и да застанем на страната на убийци, били те от едната или от другата страна. Ние те молиме, Господи, да благословиш домовете ни. Толкова много болни има в България, толкова много страдащи. Ние те молиме, Господи, и за този Здравко от Ботонец, който е безсноен. Смили се за него. Смили се за всеки един от нас, Господи. Молиме те и за Стела, да няма никакво осложнение след операцията. Благослови и съвършено здраве, и съвършено и царение. Помилвай дома на брат Иван и сестра Мария. Мило за тоя дом, мир на тоя дом. Мир за домовете ни. Мир, Господи, за Елия. Милост, Господи, за брат Евгений и за сестра Ваня и нейния дом. За брат Тодор и неговия дом. За брат Пламен и неговия дом. За Панчо и неговия дом. Молиме те за Йонка, Господи, и за съвършено здраве да й дадеш и мир в душата й да дадеш. Благослови Стайко и цери го и съвършено здраве и цери крака му. Молиме те и за Васил, който не идва вече между нас, не знаем и защо, и цери очите му. Господи, благослови брат Тодор и тия нужди, които той представи, упази го. И аз съм получавал такива информации за мене. Научих, че си умрял. Когато умрял ли си, жив ли си, Господи, моля те, благослови ги тия човеци, не им желаеме злото, не желаеме те да умират, не желаеме да им отмъщаваме. Ние те молим да ги вразумиш, ти знаеш как да се опомнат, да се свестят. Молим те за сестра Ана и цери сърцето и цери краката. Помилвай я, Господи. Смили се за нея. Господи, съвършен мир в душата на Нора и Цирия и дома й да бъде в мир. Моля те за сестра Станка, благослови нея и чадата и близките и роднините й. Господи, милост за Бойка, укрепи здравето и молиме те за сестра Здравка, Господи. Години и години наред се познаваме, тя преживя и инсулт, помилвай и укрепи здравето и силите й. Благослови брат Иво, употребявай го на Божията нива, благослови дома му, семейството му. Господи, помилвай ни, благослови ни брат Виктор, помилвай Боже всеки един от нас. Сине Давидов, смили се за домовете ни. Мили се за родовете ни, привличай нашите родини към себе си и прибавай ги към спасяващите се, Господи. Алелуя. Молиме те, много бащи и майки викат към Тебе за чадата си, за внуците си, Господи. Привличай ги към себе си и спасявай ги, Господи, помилвай ги. Милост за Петя, Господи, благослови това дете и докарай до спасително покаяние. Помогни да се отвърне и да стъпи на канарата Христос, за да оцеле и да оздраве. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови те, Менушка. Благослови и брат Георги, те са, може би, във Варна. Бъди с тях. Моля те за Димчо и Гери, за Краси го благослови, опази. Моля те за брат Дани, благослови него, мир и здраве му дай. Боже, благослови ни по-отделно всеки един от нас. И като благослови всички, смили си и за мене грешника, Господи, и възстанови равновесието ми, да не залитам наляво надясно. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Ти, Господи.
Халилуја, слава Тебе, Господи! Благодарим Ти, Боже, че Те имаме. Благодарим Ти, че може по всяко време на денонощието да избикаме към Тебе, Ти си готов да ни докоснеш, да ни насърчиш. Господи, молиме Те, желаеме да бъдеме послушни Твои ученици, когато дойде зло, да го побеждаваме с добро. Да не си отмъщавам, да не си измисляме врагове, с които да се бориме и да се бием. Господи, помогни ни кротко и смирено да ходим пред Тебе, Боже. А Ти управи пътищата ни. Помогни ни повече да Те хвалим, повече да стоим на молитва и повече да се храним с Твоето вечно Слово, в което има дух и живот. Слава да бъде името Ти. Укрепай духовете ни, изцерявай телата ни, утешавай сърцата ни. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молим Ти за всички наши родини, пръснати по целия свят. Паси ги, Господи! Паси ги и помагай. Ето и във Франция има само един българин, който е ранен. Опази го и той да оздравее и да няма нито една жертва от този наш измъчен народ. Моля Те, Господи, да благословиш брат Методий, който работи в Америка. Колкото разбираме, Тираджия с двете си дъщери, помогни му, имат желание да основат собствена фирма и да работят и да помагат на Твоите люде. Те ни слушат винаги. Господи, благослови ги тех и роднините им, привличай и спасявай ги. Благослови Коста в Германия, благослови Никола и Русица в Чехия, благослови Николай и целият му дом и трите му деца в Сингапур. Благослови Румяна в ЮАР, Краси в ЮАР и целият дом. Тошко в ЮАР, Петко, брат Петко, Господи, в ЮАР, помилвай ги тия, които са в Австралия. Господи, мир дай в душите на нашите брати и сестри в Франция. Ръководи ги, пази ги и опази ги да не взимат страна, Господи, и да не се озлобяват. Опази ни от злобата, от омразата, от отмъщението, защото Ти си, който отмъщаваш. Благослови, Господи, църквите в България, пастири, свещеници, служители, ето Ти казваш, оние, които свещено действат, с усърдие да работят, защото е писано в Божието Слово, проклет, който върши Божията работа немърливо. Да не попадаме под проклятие, но да бъдем внимателни изпълнители на Твоите заповеди. Помилвай ни с нас, остани в нас, остани души святи и подари ни здравословен сън, и ако е волята Ти, говори ни на сън и в нощно видение. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Опази България от външни и вътрешни врагове. Опази България от природни бедствия и катаклизми. Опази България от терористични действия. Затова Те молиме, благослови войниците и полицаите, ако имат хора с такива намерения, да бъдат разкрити от Тебе, Господи, помогни им да бъдат разкрити и парализирани, обезвредени, за да не гине невинен народ. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Благослови ни с нас и в нас, остани душе святи, изобличавай ни, поправай ни, насърчавай ни и изцерявай ни чрез силата в Исус Христовото име. Поклон на името Ти, свята Тройца, един Бог в три лица. Амин, амин, амин. Ако има нещо, може да кажа.